Ей, здравей! Добре дошъл във фермата ми на Карибите. Версия TikTok. Сега има нова функция и можеш да посетиш фермата ми на живо, без да се цапаш и без самолетни билети. Вземи това, което искаш. Кафе, снакс или просто любопитствието си. И по време на лайфа можеш да ми задаваш въпроси и аз да те заведа където поискаш, при моринга дърветата, в магазинчето, където са ми моите продукти или където духа вятъра. Ако ти хареса, цъкни follow, а ако видиш бутона Go Live, пробвай го. Той ще отвори менюто и може да го направиш и ти, точно като мен. Айде, поканен си. Няма филтри, няма сценарий,